Не знам как да започна, защото не е за пръв път. Никога не плакам. Спокойно поплачи си, тук никога няма да дърсва. Всички сме плакали. Кажи. Случи ми се в живота да гледам на хора. Идваха при мен, намираха ме по някакъв начин, плащаха се за всичко. Не искам вече това нещо. Просто не го искам. Искам да вървя по пътя на Бог. Амин. Искам помощ. Искам да се отреча от това нещо. Защото на 33 аз сънувах Исус. Но не разбрах какво иска да каже с това нещо. Получи се така много трудности в живота ми. И това, което виждам в хората, аз го виждам, а не искам по този начин да използвам тази дарба. Просто искам да вървя, да се моля, да вървя по неговия път. Знам, може да е труден, но искам неговия път. Защото откакто почнах това нещо, не се чувствам добре. Има спад, има и падение, и се дигам, и слизам, това не ми харесва. Кажи ми сега ти, ти гледаш на какво? Видение, така, на карти, каквото западне, просто го виждаш. Така, значи, от кога е това? От 10-11 години. От 10-11 години или откакто си била на 10-11? Не, на 7 годинки ме удариха две коли. Тогава видях за първ път Архангел Михаил. Но след това вече нямаше нещо. Сънувах бях на 20 години, когато сънувах смъртта на мъжа си. Просто целият случай го сънувах. Детето ми нямаше 40 дни, втория ми син. Това го сънувах. Не обръщах внимание на тези неща въобще. Случва се след 11 години. И тогава вече, когато наистина се случва с мъжа ми тези неща, тогава вече аз осъзнавам, че сънувам сънища, които се избъдват. Но това ми донесе радост в живота. Да. Значи, не знам дали си даваш сметка, че това, което е станало при тази катастрофа, която си имала, ти си имала стрес и дявол е използвал този стрес и в тебе е влязъл дух. И тези видения не са от Бога. Тези видения ти ги дава лукавия и иска да те направи гледачка и ти кажеш, че 10-11 години си гледала. Смисъл, виждаш видения, сънуваш сънища. И естествено не си щастлива, защото когато човек служи на Бога, той е радостен и щастлив. Има благословение и благодат. А пък дявола те използва тебе, до когато може да те използва и в момента, в който вече не му трябва, ще те захвърли и ще унищожи. Така че правилно си направила, че си решила да се обърнеш към Бога. Кажи сега, всъщност, по-нататък, каква ти е молбата? Какво искаш ти от Господа? Аз искам Бога да ме прости. Не искам повече на това нещо, което се случва с мен. Аз ви писах за молитви. И ми изпратихте молитви, че имам дело на четвърти. И вие тогава ми изпратихте молитви. Така. Значи ти искаш да Бог да ти прости. Това е прекрасно. Това е първото и най-важното нещо. Бог да ти прости. След това обаче се помоли Бог да те и освободи. Точно така, да се покаеш и Господа те освободи. Защото този дух трябва да излезе от тебе, иначе той ще те продължи да те смущава и да ти дава видения в какви ли не случаи, където ти не ги искаш тия видения. И както виждаш, се с неприятни неща, като смърт, този ще умре, он ще умре. Той се разболее, се някакви такива неприятни работи. Да. Така, добре. Прошка, покаяние и освобождение. Кажи по-нататък. Кажи какво друго. Това ли е? Да се покая и да се помоля, искам. Добре.
Сега ще го направим това нещо. Друго нещо има ли, което да, те тревожи? Друго нещо. Имам предвид... друг някакъв сериозен грях. Като, например... Това е основното, така ли? Следствие на това гледали тези жени ме съдят. Да. Какво? Следствие на това, гледаме какво стана? Бях накарана да подпиша едни документи, където това не е истина. Част от някои неща са истина. Те говориха, имаше първо дело, те говориха някои неща, които въобще не са верни. Аз казвам, няма кой, защото между хората има и може би защото от ромска вяра и това нещо ме смущава. И сега имаме четвърти дело. Дават някакви суми, където не са такива сумите. Значи има измама, така ли? Да. Значи, нали знаеш какво казва Библията? Не свидетелствай лъжливо против ближния си. Значи лъже свидетелството не е по Бога. Да знаеш. Трябва да свидетелстваш истина, а не лъжа. Това да го знаеш. И трябва да прецениш на кого искаш да угодиш. Дали на Бога искаш да угодиш или на хората. И ти правилно започна, като започнахме в началото, че си гледала на човек. Значи, докато гледаш на човек, Библията се казва, страхът от човека слага примка. Страхът от човека слага примка. Искам да се отреча от това нещо, да винаги. Така. Значи, това трябва да бъде не само на думи, а на дело. И да вземеш... И да започнеш да живееш според Библията, която е Божието Слово. Готова ли си за това нещо? Да. И Господ ще те освободи. Веригите ще паднат. Айде сега ще водя в една молитва. И ти се моли след мене. И след това ще се помоля за тебе. И с това ще приключиме. Чули? Айде сега. Кажи, всемогъщи Божие, прости ми всеки грех. Прости ми всеки грех. Прости ми грехът на гледачество. Прости ми грехът на гледачество. Прости ми лъжесвидетелство. Прости ми лъжесвидетелство. И всеки друг грех, който съм извършила. И всеки друг грех, който съм извършила. Измий ме със святата кръв на Сина ти Исус. Измий ме със святата кръв на Сина ти Исус. Исус умря за моя грях. Исус умря за моя грях. И възкръсна за моето оправдание. И възкръсна за моето оправдание. Спаси душата ми. Спаси душата ми. Дай ми вечен живот. Дай ми вечен живот. Разруши веригите на греха. Разруши веригите на греха. И ме освободи. И ме освободи. В името на Исус. В името на Исус. Сега аз се отричам. Сега аз се отричам. От всяко нечестиво дело. От всяко нечестиво дело. От гледане. От гледане. От лъжесвидетелство. Лъжесвидетелство. И те приемам, Исусе Христе, за мой Спасител и Господ. И те приемам, Исусе Христе, за мой Спасител и Господ. Освободи ме. Освободи ме. От всеки нечист дух. От всеки нечист дух. Днес аз се покайвам пред теб. Аз се покайвам пред теб. В името на Исус. В името на Исус. Амин. Сега. А ако си сериозен с това нещо, с тебе става чудо в момента. Най-голямото чудо.
най-голямото чудо на прощение на греховете и на новорождение и спасение на душата. Сега аз ще се помоля за тебе, Боже, в името на Исус, нека огънят на Святия Дух да слезне върху тази сестра. Нека огънят на Святия ти Дух да слезне върху нея в мощното име на Исус Христос. Нека кръвта на Исуса Христа да я покрие. Нека огънят на Святия Дух да слезне върху нея и кръвта на Исуса Христа да я покрие. И в името на Исус заповядвам на всеки дух, който е дошъл да я лъже, да я мами с лъжливи видения, сънища, всеки дух, който е дошъл да я мами, да лъже свидетелство или какъвто и да било друг грях да прави, в мощното име на Исус Христос заповядвам на тия духове вън от нея и не се връщайте вече в нея. В името на Исус нека нейният ум да се очисти, нека сърцето й да се очисти, душата й да се очисти. Огън, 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 огън. Огънът ти върху нея в името на Исус. Огън е на Святия Дух. Огън е на Святия Дух. Върху цялото и тяло огън е на Святия Дух. Върху цялото и тяло огън е на Святия Дух. В името на Исус. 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 Излез от нея. Огън. Огънът на Святия Дух. В името на Господ Исус. В името на Исус. Капара форма пара шепе. Еленке, я дигнете, дигнете нагоре да я видя. Капара форма пара те. Полагам ръка в името на Исус. Полагам ръка в името на Исус. Слава Исус. Огънят на Святия Дух върху нея в името на Господ Исус Христос. Нечисти душе, окултен дух, нечист дух, гледачески дух, лъжливи видения, лъжливи сънища, вън от нея в името на Исус. Как си? Кажи как си. Има ли нещо да ми кажеш? Виждах тъмнина. Виждаше тъмнина. Някой те измъчваше. Някой те измъчваше? Да. Някой ме дърпаше назад. Борих се, в този момент видях една светлина и взех да викам: Господи, спаси ме. Да. Виждаш ли какво сега става? Сега ще излезнах от една тъмнина. Точно така. Крачка, направи крачки напред. Благодаря на Бога. Така. Слава Бога. Алелуя. Побеждаваме дявола чрез кръвта на Исуса Христа Божието Агне и чрез Словото на нашето свидетелство. От тук нататък сключваш завет с всемогъщия Бог. От тук нататък завет с всемогъщия Бог трябва да сключиш.
Сега кръста я боли. Кръста я боли сега. Кръста ли те боли? Да, да. Слушай сега. Този демон излезна. Сега ще проверим дали няма още някой там. В мощното име на Господ Исус Христос, ако има някой демон, който се крие в душата или в тялото на тази жена, заповядвам ти веднага в мощното име на Исус да се проявиш. Да се проявиш и да излезнеш в мощното име на Исус Христос. Нека огънят на Святия Дух да бъде навсякъде по цялото ти тяло, от главата до петите. Нека огънят на Святия Дух да бъде върху нея, да изгори и да унищожи всяка верига. Вън в името на Исус. Следващият излиза. Халелуя. Огън. Огънят на Святия Дух. Благодарим ти, Господи. Нямаш ли дало право пред Шена? Арбабабашикалабара дефиридика. В името на Исус заповядвам кръста да бъде изцелен и освободен. Кръста да бъде изцелен и освободен. Изцелен и освободен. В мощното име на Исус. Сестра, я раздвижи кръста си сега. Как е кръста? Я раздвижи кръста сега. Кръста се оправи. Слава на Господа Исуса. Бога те благослови, сестра. Сега си... Сега си свободна и както каза Исус Христос, не съгрешавай, за да не те сполети нещо по-лошо. Нали разбираш? Не дей да се връщаш при дявола, ходи с Господа и му бъди вярна до край. Видя Господ как те освободи от тъмнината и те пресели в светлината. Знаеш ли какво щеше да стане, ако беше умряла? Знаеш ли какво щеше да стане, ако беше умряла преди тая молитва? Тая тъмнина и това измъчване, дето го изпита в молитвата, можеше да го изпитва с цяла вечност. Обаче Господ се смили на тебе, спаси те, освободи те и сега вече си готова за нов живот. Молете се за нея също да приеме кръщение със Святия Дух. Много е важно. Имаш нужда от кръщение със Святия Дух и водно кръщение, за да можеш да противостоиш на силите на тъмнината и да вземеш Библията, Божието Слово, особено Новия Завет, да вземеш Библията и да започнеш да живееш според нея. Амин. Слава на Бога. Слава на Бога. Радвам се за тебе. Бог те благослови, сестрички. Тя играда в вашия сайт и тя ви намери и започна, нали, да гледа всичко, което ви сега вече е било времето да иска връзката и да се посвети на Бог. Да се обрече. Бог да ви благослови. Амин. Сега вече по-добре се чувстваш, нали? Да. Има радост. Радостта на спасението е върху тебе. Спокойна е. Добре. Бог с тебе, сестрички, и пак ще се виждаме. Дошла е с тежест. Исус казва, елате при мене всички, които се трудите и сте обременени, аз ще ви успокоя. Да. Така че Господ те успокоил. Нека да видим сега следващия човек, който е там. Бог с тебе. Чао!